Здравейте, приятели! Сега ще ви покажа последния вариант на кондензатора към моя малък домашен казан за дестилация. В този момент ви показвам основните части, от които ще бъде сглобен кондензатора. Те са подготвени за сглобяване и представляват анодите от лампи, радиолампи, използвани в стари телевизионни предаватели. Всеки един анод има мощност на охлаждане в течаща вода над 10 кВт. Така че 5 анода ще събрани в един цилиндър с общо оттичане с вода, ще има охлаждаща мощност над 50 кВт, което е достатъчно, тъй като горелката, пропановата, която използвам за нагряване на дестилата, на материала за дестилация, е също около 50 кВт. Първият етап от работата ще бъде обезмасляването с трихлоретилен, за да може, след като завинтим фитингите на съответните места, да хване хубаво лепилото, с което са облети за херметичност на всички видове връзки. И така обезмасляването завърши. Следващия етап – поставянето в една обикновена фурна с температура около 150 градуса за придобиване на температурата, при която се пече епоксидната смола, ползвана за връзки към фитингите. Това, което виждате в момента, са медни стружки, които ще ги сложа вътре в камерата на всеки един от анодните охладители. Тя е с дължина 8 см, диаметър 24 мм. Като сложим една такава медна стружка, увеличаваме многократно площта, през която преминава парата, и съответно и втечняването става много по-ефикасно. И сега ви показвам вече готовия охладител, преди да влезе в кожуха, в който ще тече охлаждащата вода. Това представлява цялото съоръжение. Вътрешността по-скоро на охладителя сега отива в фурната, където ще се пече на 150 градуса 2 часа, за да затвърдят връзките. Ето сега ви показвам и външния кожух, в който ще се движи охлаждащата вода. Както виждате, заварена му е долната част. Продължаваме нагоре след отмерване на общата дължина на модула вътрешния. Ще се отреже тази тръба и ще се завари горната част, която има капак. Този капак служи за притягане на вътрешния модул и уплътняване за течове от вода. След като го поставя вътре и стане готов, ще продължим по-нататък с обяснението за втечнителната колонка, кондензаторната колонка по-скоро, с проточна вода. И ще ви дам подробности за това колко харчи, как охлажда и всички други неща, свързани с нея. Следващия етап е заваряването на външния кожух на топлообменника. Частите са нарезани, сглобени са. Всичко е подготвено с този аргонов апарат, който от обикновен инвертор, лично аз съм го преработил, за да може да работи като аргонов заварачен апарат. Прави чудесни заварки. След малко ще видите това нещо. Ето го цялото съоръжение. Бутилката с аргон, редуктора, панометрите за входящо и изходящо налягане, шланга, горелката или бренера,
и готовия детайл. Тук, както ви показвам в момента, ще бъде направена заварката. След малко ще започнем да заваряваме. И ако мога да го снимам това през един допълнителен шлем, ще може да се види самата заварка как действа, как става. Сега почваме оборудването с лични предпазни средства, ръкавиците, фотосоларния шлем и машината е подготвена за заваряване. След малко започвам. Ще видите дано да стане, защото до сега не съм правил клип на заварка. Натисни. Вижда се само това, где е пецка. Долу не виждам нищо, само това е точицата, где залепваш. И да говори. Знаеш, какво Към мен сега. Да? Без. Ама... Така, видяхте сега как става аргоновата заварка. Това беше целта, да видим, ще може ли да се види след това на клипа. И така, спирам. И заварката е направена. Надявам се напълно херметично. Ако нещо има корекция, оставаме кожуха да изкине. През това време пием по едно кафенце. Ето го кожуха какво представлява. Като цяло с двете заварки, предната и задната част. И след това ще проверим за херметичност, когато изкине. И така, вътрешното тяло, фактически същински охладител е сложено. Завъртени са капаците. И остава сега пробите за херметичност. Един път я направих. Имаше съвсем леки течове, които съм ги отстранил. Следва още един път пробата да се види. И след това следва поставянето на краката, които ще бъдат ще издигнат колонката на еднаква височина с тази на самия казан и обогатителната колонка върху него. И така, модулът за охлаждане вече е завършен окончателно, изпитан на херметичност и остава да го включим в производството. Виждате входящия и изходящия щуцер за охлаждащата вода. Виждате модула, в който стои спиртомера, за да измерва текущата стойност на дестилата. Така е най-точно и най-бързо може да се отсече фракцията. Направихме една хубава стойка от 3 крака, които стоят стабилно. Отгоре това е входящата тръба за парите, които трябва да се втечняват. Остава съвсем малко да направя куплирането с обогатителната колонка, която сега ще ви я покажа. Ето я. Тя работи вече много отдавна. Сега ще видите. Работи много отдавна. Това е изхода. 9-степенна обогатителна колонка. Това е входящото отверстие. Слага се върху
самия казан отгоре и следва многократно изпарение и втечняване по 9-те етажа, 9-те степени на колонката. След като се получават разни физически процеси, се използват прекондензацията на водноспиртната смес, която излиза, разлики в налягане и така нататък. След 9-та степен отгоре излиза вече обогатена смес